Така, сега ще демонстрираме как използваме Toshiba Libretto 50CT за отчитане на, по-скоро за програмиране на статичен скоби електронен електромер. Това е електромера, оптичната глава към съответния комуникационен порт, компютърчето, вързано на серийния порт и стартираме софтуера. Велик досовски софтуер, програмиране на електромера. И започва. За целта е направена опитна постановка, иначе събитието се случва в реални условия, където е вързан електромер. Ето тук трупа процентите на програмиране на електромера, а след малко ще се появи и самия дисплей на електромера след програмирането му. Готово. Край на упражнението. Стоп.